Здравейте! Този път ще съм малко по-дълъг. Ще започна малко по-отдалеч. Доколкото си спомням, не вчера, а онзи ден, а, не съм спал 17 часа. Някъде към 11 мисля, че се събудих. Оттам до 6 сутринта, мисля, че там 6:30 някъде. Значи, май с повече, не мога да мисля в момента, сорема. До 6:30 сутринта не съм спал. Легнах и съм спал до към 1. И от 1 вчера на обяд до сега не съм лягал. Съм монтирал къде е за мои работи, къде е за чужди. И ме предстои сега да не спа до утре, евентуално по това време сега където сме. И след тази 24-ка, която дет не съм легнал и за 5 минути да затворя очите, се прибирам, сега малко по-нататък, се прибирам аз и понеже винаги съм гледал някакви клипчета на разни хора как ги блъскат и съм се чудил аджеба как могат да те блъсне някой на пристрел трамвай или автобус или каквото ще е, в смисъл на спирка. Днеска бех свидетел на такова нещо. Буквално на 7-8 метра от друга страна през трамвайната линия преминават две момчета, които бяха 5 или 6, 7 клас максимум. Не знам защо първото момче първо не се огледа, второ аз чух трамвая, той изобщо не го чули, не знам какво. И в този момент трамвая се беше засилил, просто че беше за спирка вече. Тъмън взе да преминава на следващата линия. В този момент приятел му викна: "Стой, върни се." Той малкият запецна за момент и може би в паниката си тръгна напред. Оня би спирачки трамвая джията и за голямо щастие само му перна кръка и го метна настрани. Но видях нещо, което, повярвайте ми, изпитвах баси стрес. Не сте, че както ви обясних преди това, не съм спал барел майката колко часа, 24, там 18, 30, 40, не знам колко часа. Не мога да смятам нещо, когато съм изтрещел. Беше брутално, в смисъл, просто ми застина погледа, дори не може, дори да отреагирам, да викна каквото и да е било, просто ми чаках да видя какво се случи. Тотално се стъпи се. Добре, че това малкият другия зета го дръпнах в последния момент. Иначе то със сигурност поне единия крачка ще му замина, ако не и повече. Вследствие със същия този трамвай, защото момчето стана, нищо му нямаше. Бутна го, нали, в крайна сметка, но нищо не му беше направо. Вследствие скачих в същия този трамвай, за да се прибирам към вкъщи, защото беше 20-ката. Хора, този трамвай караше го младо момче. Мисля, че нямаше 30. Мисля, че даже беше по-малко от мен. Този човек по едно време с така бясна скорост се
мяташе по трамвайните линии, че по едно време задминаваше колите и погледнах на една от колите караше с 50, той задмина колата. Мисля, извиняй, това е трамвай. Добре, че не преби момчето дебел го време, той затова се бе засили това. Както и да е. Продължават с моите магии, докато се превърна в къщи. Тия хора се изтрещели, братче. Слизам аз от спирката и може би от умората, не може би, но си е най-вероятно така. Първо, че капацитета на мозъка ми е на 50%. Днес цял ден заварям думи и съм на Монстър кафе и всеки шкурти. Даже сега съм си взел за подгрявка. За загрявка бих казал. Слизам аз, пресичам улиците. И покрай мене минават един наркоман с една червена тениска, ама с зверски наркоман в лицето. Плюс още един с него. И в този момент този наркомана се хили на тази и минава една майка с едно момиченце малко, което си държеше в ръката една червена роза, някъде беше откъснала. И точно когато се разминават, този тапанар фаща и дърпа от на момиченцето розата и фърля така цветята и се хили и съответно малко се разрева. И ядоса са малката, не каза на майка си в първи момент, тази се ядоса малката и почна на тя къса и върна се и фърли по него. И не знам в какъв филм съм се вкарал, но оставете това, заминаха. Така не ги гледах, аз пресекох от другата страна, за да си взема монстъра. След като излезнах, след като излезнах, почна ми все едно купа история ми се очи префърча смет навънка. На 2 пъти видях снежинки. Това почвам да халюцинирам вече. Та. Майка ми се дивила. Извинявам се. Вървя си аз и изведнъж в мозъка ми започва нещо като музичка, такова динамично. И изведнъж където се премества погледа, все едно е насечено, защото даже монтирах едно такова стрите, като кадри. И гледам, примерно, аре да кажа то чехъл, ма гледам примерно нещо, някакъв фрагмент. После там, после коли минават е така, като леко на забавен кадър, такова, но ушите ми въобще спре да чувам. В смисъл, пак чувах звука, но не е нормален звук, който е. В следващия момент главата си ме обръща, гледам някакъв човек в лицето е така, само е така. И накрая викам човек, аз вече откачам, смисъл. Сега ми предстоят още 24 часа. И няколко дена, не знам, тия хора са изтрещели. Она вечер се прибирам, не она вечер, с нощи се прибирам горе на Константин Величков, пак пред очите ми се наджасаха. Се наджасаха. Абе! Пата не мога да си кажем дума. Се наджасаха две коли и едната се завъртея така поне 5-6 пъти. В смисъл на кръстовище бяха. На кръстовище бяха и разбира се, най-вероятно един е зелено, а другия на червено, защото така брутално го засече така странично, но не стана на пумпа от руските тия от тази време. Тия дни вече ме е страх да излизам. Она с нощи ли беше? Не. Она вечер отивам си купувам цигари, гледам една как седнала там на един ъгъл и прави свирки на един, на Шипченския до полицията. Същия ден, дето разказвах тия малките, де ги гоних, дето дръскаха по фасадата на московото, дето лежа ги прасна с монстра от гърба. Все пак някой ми звъни.
Някаква пълна лудница, хора. Мисъл, не знам. Вчера бати лудницата с организация на този звук. 1, 5 и 10. Можеш, не можеш. Можеш, не можеш. Сърдит на жени, на мъже, на не знам си какво, оправдания. Путки майни. Аз си майка. Аз ще издържа. Аз ще издържа. Та, довиждане и до нови срещи!